Същото нещо ще го направим. Много по-високо настъпи. Не. За сега е така. Има ли болка? Не. Тук обаче... Герой си ли, Ваня? Как си поздрави? Сега пак още веднъж тук ще потърсим нещата. Болка? Не. Сега има ли? Защото не може да ти намери време. Ти трябва да кажеш какъв доктор е, що не може да ти намери. Нещо трябва да ме изтърпиш от другата страна да го направим. Първото, което ще направим там е да сложа още малко обой, така малко искаш. Ако не искаш, няма да има. О, добре ти бе. Промени чистотата на пулса. Само след маличко. Лошо ли е това? Какво го кажа? Главата до обратно. Давай, да. Але ма. Давай сега нагоре си изцяло. Давай, до края пак. Давай. Махнах синхронизацията. Чакай да бъда пак. Имам информация какво се случва. А ти защо търсиш на жълтия, как жълтия ти е в камера? На жълтия, на синия. Апаратурата не само ликува, тя и диагностицира, т.е. поставя прецизна диагностика на сърдечните аритмии и след като имаме такава прецизна диагностика, естествено пък е и възможността за дефинитивно лечение на аритмите чрез тяхното изгаряне и прилагане на радиофреквентна енергия. Какво се изгаря всъщност с тази апарат? Изгаря се частта от сърдечния мускул, която дава възможност на тази аритмия да съществува. По какъв начин се изгаря? Тя се изгаря с радиофреквентна енергия, която се прилага точно на място, където е всъщност източника на аритмията. Без тази апаратура как се лекуваше до сега аритмията? До сега медикаментозно, като не винаги това беше възможно.